Така, извинете, че прекъснах, но явно програмката си има някакъв лимит. И добре, което е странно. Добре, това беше супер странно с игра. Но някакъв странен бък. Но да не го оправят, ама то вече аз си имам всички фигурки и не виждам смисъл. Дори исках само да направя това кратко съобщение. Следващото видео, което ще кача, ще бъде не другата, по другата седмица, тъй като другата седмица имам, как да кажа, изпитай, как ще го кажа. И другото видео ще е по другата седмица, някъде четвъртък, сряда или четвъртък, когато мога. Тогава лекнете видеото, моля ви дайте палец нагоре за видеото и под това видео, което е сега със съобщението, а, дайте примери за игри, които аз да играя, след като изчистя телефона си, разбира се, няма да пуснем. Този тапет искам да го пренебрегвам. Както идем. Моля ви, следвайте ме, абонирайте се за мен. И ако някой е на вид да направим общо видео, ще е добре. За хората ще е по-интересно. До скоро, пичове!